Здравейте! Днес е 24 април и предстои да пристигне поредната покупка от MG Cars, като именно F10 535 бензин, фейслифт 2014 година и тепърва тръгваме. Няма да лъжа, малко ми е странно да си говоря сам пред камерата. Това е първото видео, което правя от такъв тип. И да видим, ако има интерес, може да продължим. Година по-късно съм доста доволен от количката. Минал съм около 20 000 км. И така, нека продължаваме. Вече пътуваме към нашия добре познат Мартин Competition, където се очаква да разтоварим F10-ката и ще има следващи кадри от сервиза. 15 минути по-късно вече сме в сервиза и очакваме до час да пристигне новата F10-ка. Ето колата пристигна при нас в уговорения час. Това е забележката, с която закупихме автомобила. Само единствено предна броня, всичко се сменя, така иначе среден пакет. Фейслифт 2014 година. Колата пали, работи и след малко я караме в Competition Out Service.